Искам, че ме е страх. Скобар е не от тия грамадните, ма е добър. Има 500 грама кюри. Айде, еладе. Айде, ела го кепчоса и да поде да знам, че съм падал. Е, тук е не от тия грамадните, ама е хубав. От най-манечките тук. Ама, това по-шот половинка със сигурност. Ти. А ми че се ставам вашето около 550 грама. Само с татко ми. Значи днеска сме, споне аз съм се приготвил за яко жега, слънцезащитен крем, една бузата за морето против изгаряне, обувки за джопа да си джопа в реката и само с кобара да е активен хлебче сме взели, две кофи за захранка труха, за стръфа, френско хлебче, няколко фили обикновен зев и така. Той е босненско, не? Обувките съм направил, монтажите съм направил на въдиците по 2 грама обувки, на плавен панталеев, 0,133 поводи. Ще пробваме различни куки, дължини на поводите, ще пробвам да видим на кои най-добре ще кълне и ще ви кажа накрая, ще ви покажа и такъвите, като отиваме на мястото. Така. Поводезите съм взел и 5 метрови, 6 метрови, мисля да настоявам повече на 6 метровите, пък ако ми писне или ми се оборят ръцете, може и с петицата да правам, ако са и наблизо с кобарите и така. Митерсоните 6 метровите, петиците са разни други и така. Абонирайте се за канала, ако тези клипове ви харесват, харесайте, пишете коментари, всичко, дето ви казват ютуберите, го правете и тука. И това е за са от мен, ще се видим на реката и ще видим какво ще се получи днес. Колеги са багажа, великото пренасяне на багаж ще има. Ви направя и към това се причастни.
И най-накрая поразпънах бивака, сега разпъвам и въдицата, ще бъркаме захранка, сега ще ви покажа такъма. 0185 на Мавер основното, Дайва Легали Селти, 2500 размер, новия Митерсон Скайданс 6 метров и монтажа, на който сега ще започне, това кука 14 номер Azuro X Power, 21 см поводчина 133 на Azuro N1, веришка от 10 на тежести и пувка 2 грама пламен Панталев. Тук сме сега в хубав бързак, дано и рибата е активна. А леле, имам чувството, че баш под топките ме препипва веднага и ми сваля хлебо. Ама те така като есента на пресевната, те така само го цъкне. Его е. Оп. Ете така ме прецъка некак. Ама не знам дали си по-висока дълбочина, аз я намалих и ми минава чисто. Моята ми минава сега чисто, не я много задържам, чисто минава и като потъне знам, че е от риба. Е, чак почва да потъва, е даже малко по-надолу от твоята плувка, че там нека. Което е достатъчно. Оплете ли се вършето? Превъртим няколко пъти. Да не се е фанал с кобар.
Искам, че ме е страх. Скобар е не от тия грамадните, ма е добър. Има 500 грама хиляди. Айде, еладе. Айде, ела го кепчоса и да поде да знам, че съм падал. Е, тука е не от тия грамадните, ама е хубав. Аз съм на лаба в аванш, че ме е страх, още не се е задърпал, яко само обикаля. Да бе, около половинката може би. О, леле, бати кефове, да ви клъвне Скобар. От най-манечките тук. Ама, това повече половинка със сигурност. Те толкова около половинката. По 700 грама пъл. А, 700 нема. И как е вико кафе, кафе половинка? Дръпни това. Дръпни, аз си оставим тук. Си се. Ама, нататък е това да не... Това че го пъл. Ами, че се ставам вашето около 650 грама. Охо, сега се разтръска. Ега не се откачи. Седи на едно место като канарае, не мога го мръднем като шаран. А идва на тука, идва на тука, идва на тук. Вземи кепо, че ми е неудобно така. Как си го шибнал? Той е по-голем със сигурност. Не, горе-долу е като предния или една идея по-голем. Ой, но големи он направо нищо общо с това. Големи он направо колко двата заедно. Но не са лоши. Хубави са, особено за летно време, но зимата такива нема. По кърплик особено. Ага, и то по-голем от миналия май. Мислим, че това е по-малко. Не знам, това повечко дърпа. Иначе са подобни нека. Е, не знам, по-бърбен. Толково. И он около половинката. Не, от толкова давна не ми беше кълвало. Това е по-приличен, поне по дърпането. Искам много да го напъвам да не вземе да мине. Твистър.
ти се, а за устата си е баш. Скобай. Добър. Ако имам късмет и още един да панем, ама надали. Е, къде ще стем въдицата, не си манах стойката. А не къде е на тука. Може и най-големи от ден днеска изваден. Не. 800 грама? Откачи си се сам. Вземи си купа. 600-700 грама, ако е максимум. Добре. Нема са спасение купата. Не е баш делфино къде скача, ама хубаво скобаче. Да, да. Но ако е само един поне стотина има под нас такива делфини. Е, колеги, вадим днешния улов, не е много, ама от сърце десетина скобара, неколко мрени, още двойно по толкова ми се откачиха сигурно. Първото място в града нямаше много скобарите, докато дойдеме тук към 11 часа, клавнаха няколко, доста се откачиха, големи няколко, скъсаха два и вече като напече жега, тъй какъв има, имаше някъде камък, ако мога да намирам. Да, е гледа, не ги сплескаме, хубавите скобарците и ето какви са около 500-700 грама. Ааа, хубави, много хубави. Браво. Мренки, на първото место няколко мренки за няколко часа, нямаше скобари и така. Айде, ще ги пускам. Да, те снимем. Добре, айде, първо обяснивай с тих. Добре. Добре, снимах с тия двата. Татко ми днеска няма скобари, само мрени. Освобождаваме предините ми са брати, а ги живи и здрави, нито обръскат корема, нито нищо. Са другите. Това големото парче. Ти не го набара. Хубави, хубави скобарчета. Да беха повечко малко. Да на тази жега па и тия доволно. Ема да беха дошли сутринта и да не се беха откачили другите и големи торфили имаше. Пили имаше, пробвах различни поводи, различни кухи, е той е май най-големия. Сега накрая последния най-големия. И не става, и не става, не иска и не иска като отреза и жегата на час по лъжичка не иска и не иска. Не се влияе от захранка и не ста положението, но пак 10 скобара ги докарах. 10 скобара. 6-7 мрени и още два пъти по толкова откачени, а? Да. А какъв е борбеня. Иначе пасажила ви правят кеф. Какви грамадни ми се откачиха един-два. Само скачат, правят ми тук ефир до шоу. Дълфинчета, дълфинчета. Окей, едно малко скобарче. И мренките. Мренки. Три тук, мренки има. И горе 4-7 мренки. Една къде ми падна в водата. А, и една верно ти падна в водата. Е, в общи линии сравнително добре на тази жега. Може и по-добре, ама може и по-добре. Ще има и по-добри риболови. Ако не се беха откачали, бехме дошли по-радо да правили това место.
искаше да е по-добре. Да, айде да кажем и две думи за такъма. Все пак за хранката тук ги влияеше до обяд, после не искаха, но какво се прави, да че е хубава да било съвета е на Пламет Панталев, заедно с Стрелка, с Баластра. Кухички сменях най-различни, Азуро Експан 14 номер, Азуро FNO 12 номер, повод пускаха 40-50 см, 20 см, 25 см, всекакви поводи, няма значение. Лувка 2 грама на Пламет Панталев, 0,185 основно и битерсоните. Skydance 6-метровата и Mitexon 7.06. Татко ми днеска му се откачиха на него 4-5 скобара, но спя скобари запише. Мене сигурно 10-15 ми се откачиха и скъсаха. Два скъсаха и 10-тия сигурно се откачиха. Така, можеше и по-добре, можеше и по-зле. Приятни скобарчета, такива лети. На 35 градуса е добре. Да, на тази жега джопахме си ръката, поне се разхладихме малко от малко, направихме си удоволствието. И така, може и по-добре, може и по-зле, но ние сме доволни за сега. Ще да на другия път да фанеме три пъти по толкова. Айде да не сме алчи, 30-ти, да. Все едно днеска, ако си ги бехме фанали почти. И така, абонирайте се за канала, харесайте видеята и очаквайте още нови речни приключения в летните жени по река Струба и по други места. Това е от мен за сега. Ако клипа ви е харесал, може да дадете палец нагоре. А ако искате да продължите да следите моите риболовни приключения, абонирайте се за канала ми. Това е за сега, колеги, ще се видим в следващото видео.